Казвам се Малинка Данчева. Собственик съм на магазин Плам и Комерс, село Брест, община Гулянци. Повече от 10 години работя с Метро, които са ми партньори. Избрах Метро, защото имат разнообразие от стоки, качествени продукти и се работи лесно с тях. Предоставят ни брошури, правят реклама. Отстъпки ползваме между 25 и 30% на някои от продуктите. Това ни помага цените да бъдат по-достъпни за клиента и да могат повече клиенти да влизат в обекта. Преди да стана моят магазин, не съм имала реклама. Сега с всичко, което ми помага Метро, обороти, клиенти се увеличиха много повече. Една от рекламите са брошурите, където се виждат промоциите, които са седмичните. Оборота се увеличи с близо 25%. Колегите, с които работя от Метро, за мен са приятели, на които мога да разчитам във всяко едно отношение. Откакто станахме моят магазин, сменихме напълно оборудването на магазина, брандираха магазина. Моят магазин си е моят магазин. Той е не само мой, той е и магазинът на клиентите, защото аз обичам работата си и за мен е удоволствие да се занимавам с това. Научете повече за програмата ни на нашия сайт с подкрепата на Метро.